Здравейте, казвам се Благовест Крачев и съм брокер в инвестиционен посредник Carol. Днес ще ви демонстрирам част от предимствата на новата платформа за търговия на българска фондова борса на инвестиционен посредник Carol, а именно Carol Broker. Ще ви покажа накратко част от предимствата на системата и едновременно с това ще участваме и в част от търговията на българска фондова борса. Виждате един примерен вариант за разположение на прозорците в Carol Broker. Нека да насочим вниманието си към прозореца с котировките. Новото нещо, което получавате чрез Carol Broker, са именно няколко неща, но на първо място това, че имате възможност да следите няколко много наброй котировки едновременно, като едновременно с това пък следите голяма част от тях и в пълната им дълбочина. Виждате в този примерен Market Minder, който сме показали на екрана, сме извадили над 20 на брой котировки, като едновременно може да следите в дълбочина 2, 3, дори 4 котировки, вече в зависимост от разположението на прозорците по екрана си. Другото нещо, на което искам да ви обърна внимание, е именно дълбочината на пазара, за която споменах току-що. Знаете, за повечето участници в търговията на българска фондова борса са видими единствено първите 10 ценови нива. Абсолютно цялата дълбочина на пазара беше достъпна само за брокерите. Чрез Carol Broker нашите клиенти вече получават пълен достъп до абсолютно всички котировки за интересуващите ги емисии и виждате как става това. Сега нека ви покажа нагледно как се работи с Carol Broker. Ще въведем една поръчка за покупка на произволно избрана емисия акции. Carol Broker позволява много бързо и лесно да се въвеждат поръчки, буквално с двоен клик на мишката. Как става това? Ето виждате чрез двоен клик на мишката как прозорецът за въвеждане на нова поръчка вече е попълнен с параметрите на поръчката, върху която сте кликнали. Така много бързо може да промените само част от параметрите на поръчката и бързо да вземете участие в търговията. Корекция на вече въведена поръчка става също толкова бързо, а именно пак с двоен клик на мишката получавате много бърз достъп до параметрите на вашата поръчка, които много бързо може да промените. Сега нека ви покажа каква информация дава Carol Broker за вашия портфейл. Освен стандартните параметри за позициите, които имате в портфейла си, с които повечето от вас са свикнали, използвайки Cobus, в Carol Broker даваме и много допълнителна информация. Например, вие непрекъснато имате възможност да следите вашия резултат от дадена позиция, печалба или загуба. Като Carol Broker изчислява средната цена, на която сте закупили акциите, и вие винаги може да я съпоставите с текущата пазарна цена и да видите вашия резултат от позицията в платформата. Сега нека видим и част от другите функции на платформата, с което ще приключим и днешната демонстрация. RSS новини. Разбира се, за къде сме без медиите, тези, които първи ни дават информация за пазар. Директно с инсталация на Carol Broker потребителите имат достъп до водещите канали за новини и информация. Системата Carol Broker разполага и с начини за бърза и лесна комуникация между клиентите на системата и служителите на инвестиционен посредник Carol. Това става чрез изцяло онлайн чрез платформата, където може да подавате както нареждания за превод на пари по ваша избрана банкова сметка, или други нареждания в свободен текст, които също са свързани с търговията ви на българска фондова борса. Запознах ви с много малка част от предимствата на платформата Carol Broker. Ще се радваме да посетите наш офис и да ви запознаем по-подробно с всички предимства на новите онлайн продукти на инвестиционен посредник Carol. Успешна търговия!